Червен бряг. Както вчера в новините първи съобщихме, за годишната Виолета Сергеева на баща си, сестричката на Виолета, е тежко ранена, а баща им се съдоби. Както стана ясно от документите, на детето в Червен бряг насилие в семейството. Все още има реална опасност за живота на трите, която оцеля след трагедията. Детето е в реанимацията на Гражданската болница. Детето беше оперирано в болницата в Червен бряг и докарано в плевенската реанимация. Дарина е развила паничен синдром и все още е на хладно и критично състояние. Има опасност и от инфекции. Първо е младо, с децата с малко по-големи комплекси и да се надяваме, че всичко ще мине добре и детето ще се възстанови. Роднините взеха телата на другото дете и на дъщеря Върбан от съдебна медицина. След трагедията, бащата на убиеца обвини случилото се институциите. Готов е да осинови оцелялото дете. Запитате новините от Червен. Социалните работници, посетили семейството на Върбан, не са намерили проблеми и симптоми за насилие. Хората, извършили проверката, се срещнаха на любовеновия апарат от Иван Килчев. 27 години подава жалба, че сина му насилва децата на 11 януари. Полицията хвърля сигнала на социалните в Червен бряг.